Здравейте на всички мои зрители! Правя това видео, защото вчера получих писмо от моя любим автор, именно Джоди Пико. И тъй като аз съм нейн фен, получавам кореспонденция от нея. С нетърпение очаквах да ви го прочета, но тъй като вчера беше вече късно, когато го получих и аз бях доста изморена, реших да оставя това за днес. И така, започвам да го чета. Здравейте, приятели! Моля, барабанен звън! Официално обявявам 30-тия си роман "Кухи кости", който ще бъде публикуван на 22 септември. 30 книги! 30! Искам да кажа, как за Бога се случи това? Със сигурност не изглеждам достатъчно възрастна, за да имам 30 книги зад гърба си. Или поне да ми излъжете и да ми кажете това. Чаках отдавна да напиша тези книги. Част от действието се развива след 11 септември. И сега светът се усеща отново по-несигурен. Исках да изследвам как се опитваме да защитим хората, които обичаме, дори когато това означава да лъжем себе си. Резултатът е роман за майки и дъщери, за втори шанс, за предизвикателства, пред които са изправени, по-специално жените. И той има толкова много обрати, че наистина трудно да се говори за него, без да се разкрие един от тях. В смисъл, тук става въпрос за романа "Кухи кости". Също така ще разпознаете един от героите, Джеси Фицджералд, от "Пазителят на сестра ми". Прекарах страхотно време да се запозная с сестра му, а писането за него беше като малък подарък за дългогодишните ми читатели. Ще ви хареса да го опознаете отново. 30 книги се усещат като значителен етап, но в много отношения чувствам, че едва сега започвам. Никога не е имало по-важен момент в тази страна да си писател, от това да оспорваш мненията на читателите и да предизвикваш разговори между хора, които не са на едно и също мнение. Да държиш огледало на художествената литература и да отразяваш случващото се в света. Всеки ден ходя на работа и обичам това, което правя. Колко съм щастлива! Винаги съм вярвала, че художествената литература има суперсила. Читателите си мислят, че са отвлечени за забавление. Но ако съм си свършила добре работата, когато обърнат последната страница, те все още мислят за проблемите, повдигнати от историята, и отчаяно искат да говорят за това с някого. "Кухи кости" е идеална за това. Нямам търпение да я прочетете. Целувки, Джоди. И така, тя наистина е мой любим автор, а именно заради историите, които отразява. Приятен ден, до следващия път, и само да вметна, че вчерашното й писмо породи идеята от тук нататък да пускам и по някое друго писмо от нея. Чао за сега и от мен също целувки.